Здравейте, драги зрители! Вие да гледате зад кулисите. Аз съм Дани. Честита баба Марта. Бъдете засмяни, здрави, усмихнати и много щастливи! Здравейте, приятели! Честит 1 март! Пожелаваме ви да сте усмихнати, червени, бели, засмени. Тук сме с Ангел. Решили сме днес като едни истински предвестници на пролета да раздаваме мартенички, настроение на всеки срещнат, който видим. Честита баба Марта! Честита баба Марта! Искам да ти подаря една мартеничка. Така ли? За... Аз пак не подготвен, пак нямам мартен. А, така. Бах, поне с нощи от участие и се връщам и нощен съм си до спал. Така. Е, нищо, айде, простено ти е нищо, аз поне ще благодаря ти, сложа. Благодаря ти, радвам се, значи твоето ще носа първата мартеничка, браво. Първата мартеница на Ангел е от мен. Първи март. Пожелавам ти много хитове тази година и да си много здрав и да ги реализираш. И вие много още повече фенове да имате. Мерси. Ами... Нямам мартеничка, но какво да се правите, кавалерите на днешно време. Много хубаво место сме миналата година. Така точно на тия дървета някъде си оставих моята мартеничка, само трябва да видим. Да, бе. Да, кажи честно. Ето е мартеничка. А, не. И сега преди няма само да развържа. Не, няма да ми слагаш някаква стара мартеница. Минах да остава, затова ми е по-близо тук до моят квартал. Ето. Ето, е, тя на нищо не прилича. Добре, да, айде. Важно добре, да, айде. Миналата година, че е била моя, ето слагам ти. Добре, да това ли... ще го изрежем. Ето ти имаш мартеница, уредихме те. Не си добре, пожелай ми нещо. Еми, пожелавам ти винаги да си така готина в ефир, много фенове още да имате и да сте номер едно. Вашето предаване. Подпъхни ми така хубаво да не се вижда, че е стара. Гледам между другото дали я носиш тази мартеница, дали е в тебе. Ще си я нося. Е, гати съвпадението. Аз мога да минам между другото. Да оберем малко мартенички, да направим бизнес, да. Ние за какво купувахме? Ние сме купили толкова много да раздаваме. И аз сега не разкажи тогава каква е символиката, където ни каза, че червено бяло. Той да ти кажа честно и аз не знам. Ами, червеното е символ на плодородието. Затова и пенда е в червено, женската фигура. А пижо е бял, всъщност трябваше ние с тебе да сме като пижо и пенда днес. Да, пак вината е моя. Но ще сме много комични, да, той е много несериозен, каза, че няма бели дрехи. Аз си оставих моите червените вкъщи и затова сме си малко по-цивилни. Да, по-така да сме... Да не се различаваме. Да вземем голямата купа с мартениците и да започваме да раздаваме. Еми да, много хубава идея, между другото, вашия екип е измислил от днеска наистина да раздадем мартеници на учениците тук. И да видим наистина те как приемат този празник. Защото... Ще и знаят ли всъщност каква, да, символика? Каква е символиката. Mm-hmm. И март месец е много хубав месец, много хубави празници има, като и 3 март. Mm-hmm. Също мога да ги изпитам очи. Да, там вече как, да не къде говорим. 8 март. Ама, сега винаги съм казал, между като зачекнахме тази тема. 8 март, между другото, е ден на майката, на жената, която е раждала. А не на всички жени, където вие казвате, че не. Затова е ден на майката, според мен, е този празник. А не така, както всички, ден на жената, прямо някакво момиченце на 15 години има празник. Не мисля, то си има друг празник, там 1 юни и така. 1 юни, 14 февруари. Да, кажи сега, празнува ли го? Да, тогава бях и на участие в град Мадан, много хубаво си прекарах. Я дръж микрофона. Добре, аз съм свикнал да го държа, не е проблем. Дръж микрофона, ти както казвам да в един клип, не е проблем, остави тия неща на нас да ги направим. Така че свикнал съм да ги държа тия микрофони. Зрителите не си мислят глупости, просто и... участие. Много добре си прекарах, между другото. Приятелката беше с мене, бях взел на мозъч, защото аз не взимам редовно по участие с мене, мисля, че... Да не те ревнува. Не, тя няма как да ме ревнува, просто... Не, изобщо няма как да. Много така момичета фенки по участието и сега не... Естествено. Еми именно, значи те ревнува. Не ме ревнува. Не мога да се опача, тя е културно възпитана момиче, така че... От кога сте заедно с нея? Ми вече има 7 месеца. Браво. Година 7 месеца, но... Какво си подарихте?
За 14-ти? Да. Е, са тайна, са не мога да... Аз си подарих много личи неща, така. Някакво оживяване, сигурно. Да, хубаво беше, че бяхме взели едни наши приятели да, с нас, един мой приятел също и така... доста хора бяхме и се прекарахме много хубаво. Наистина много съм доволен. Аз даже от 9 ти показах клипчето от там. Беше... Драги зрители, наистина. Пътувайки за насам, Ангел ни показа записи от негови участия. Той наистина е взривил публиката. Да, просто... много се. Последната песен «Живеем ми се», «Шампионите рикати». Сега, между другото, правиме също. Ти разказах по път насам. Доста... А, защото, нали, пея на плейбек сейви. Да. да... Трябва по-близко да държиш. Не. За какво говорих? Виж да брайк смисъл. Какво ти предстои? Еми, правим много... имам вече, както казах, от деве на тебе, че мисля, че около 3 или 4 песни, които две са готови, две се правят в момента. И с моя продуцент Виктор Касъмов и целият екип на Ара Мюзик решихме малко да... променим, няма да издавам, нали, точно какво, но решихме да промениме малко стила ми, не само с кръшните парчета в дискотеки. Нещо така по-сериозно, на мен без това отдавна ми е така мера. Ще успокоиш малко феновете. Не, песента е много хубава, между другото, и е хубавото, че самият стил не е... Даже бих казал, че от мъжете, от всичките мъже, които сме в поп-фолка, не съм чувал някой мъж да пее такъв стил. Супер. Стила е... Не знам дали да го казвам в момента, но... Не, проблем. Стила наподобява така тип Алисия. Нейният стил на Алисия, който прави парчета. Много ми хареса песента още като я чух, като ми е дадоха... като ми е даден моя продуцент да я чуя. Фирмата я харесахме и така мисля, че ще е нещо много различно. Кога ще я очакваме? Еми, този месец трябва да е. Сега март. Скоро я записах. Направена е вече. Трябва само да се мастерира, да се направи. Сега видеоклипа и този месец трябва да излезе песента. И ще видим как ще се възприеме. Новина. Очакваме съвсем прясно пролетно парче от Ангел. А пък вече за лятото, там са вече сме подготвили други неща. Да вземем пак такива изригващи. Да. Изригващи. И така на края на... края на... годината, някъде септември, октомври, мислиме така и за втори самостоятелен албум. Имаме песни и така. Супер, взето, радвам се, че така се стичат нещата при мен. Доволен съм от всичко, хубави песни, екипа. Да, в последно екипа. Време наистина сякаш доста се зашумя покрай теб и... Еми то, аз с моят процент винаги съм си говорил, че то всичко си изисква време. Не може, примерно, за да стане за 1-2 месеца или 3-4-5 дена. Нали, на времето е имало такива звезди, като Кати и като много други примери, които примерно за един, както се вика, за една вечер стават звезди. В момента е много трудно. Аз вече горе-долу ми е пета година. Да, пета година ми е вече в Ара Мюзик и така, по принцип, хубавите неща стават бавно и мисля, че всеки един изпълнител трябва да си мине по неговия път, да си извърви всичко, за да има успех. Нищо даром няма, така че се изисква време и търпение. Абсолютно съм съгласна. А понеже като ти свалих мартеницата, да. Ти не вярваш, че това е моя мартеница. Тук не вярвам, да. Е, сега видях, че това пък на Чичо ми мартеница. На Чичо ти мартеница. На двамата, тогава ето мога да се види камерата да снимаш. Следващата, тя е на Чичо ми, тя е малко по-изцапана, защото е по-голяма. Но след една година Чичо гледаше ето тия мартеницата, ще я сваля са и ще я подаря, ма не знам на кое да я подаря днес. Аз без това не съм купил. На мен! Е, на тебе, нали подарих? Колко мартеница? Да... Аз си я подарих. Подари. Виса, пък не да знам, бе, да взема първо да я сваля, да я изпера ли малко? Не, не, дай си ми я така. Или да оставим, айде ще оставим. Добре, айде, айде оставя, да. Защото надолу имам на леля ми, на братовчеди, така че имам още мартеница, аз ще мия си ги обера и това е много хубава идея. Ви за напред. Вие сте голяма рода тук. Да, разбира се. Минавате и мисля за напред да си ги, така си ги закачам и до година пак си ги свалям, за какво да взимам. Много ясно.
малко пране трае така. Като тия, не може, криза, не може всеки път нови мартеници. И така. Ние сме взели сега нови мартеници. Я, къде си ти мартениците между другото? Ето ги мартеничките ми, взели сме много, много, много мартеници и чакаме ученици, млади хора и по-възрастни, всички, на които минат. На времето въобще не учих между другото моето право. Ще... Ами личи си да ти кажа. По-кое? Ти затова само му опееш. Между другото, само интересно беше при мен, че само шестици имах и петиция, също време не влизах в часовете. Това са глупости, влизах от време на време, но да, мога да ми сложиш, не е проблем. Някъде бях чел скоро за мене, че съм гей, така че не е проблем, окичи ме така. Да гледа, че... Следното нещо, което бих си помислила за тебе, че си гей. Бях чел в един вестник, че съм бил гей, някакви таки истории и така. Явно им прилича. Къде отиде сега другата? Коя друга, бе? О, Боже. Нещо не е проблем. Айде, служи ми сега, искам я да имам. А, чакай, аз мисля, че за мен е за ухото. Служи ми я, моля. Ще ти сложа, добре. Само да ви... Ще ти сложа. Как звучи? Здравейте, скъпи приятели от Балканите! Днес имаме специален гост, който е с нас в София. Нека видим кой е той. Hello. Здравей на Боян Биелич. Здравейте. Приятно ми е да се видим. На мен също. Ние сме от Balkanica Music Television. Гледаш ли нашата телевизия? Да, знам много за Balkanica, защото е много популярна българска телевизия и в Сърбия и съм наистина изненадан да ви видя днес тук. За нас също е голямо удоволствие. Виждаш ми се почернял с тен, май си бил на екзотична ваканция. Подочух нещо такова, ще ни разкажеш ли повече? Да, току-що се върнах от моята двуседмична ваканция в Куба. Беше наистина невероятно. Всичко беше чудесно и аз силно се нуждаех от почивка след много трудния период. Работата върху новия албум, който издадох в края на миналата година. Сега вече презаредих батериите и съм готов за нови концерти, видеоклипове и всичко, което ме очаква в бъдеще. Звучи много интересно. А сега относно Първа резерва, албумът вече е добре познат от публиката, както и хитовете в него. Възнамеряваш ли да заснемеш нови видеоклипове на някои от песните, може би Температура? Много хубава песен. Благодаря. Радвам се, че знаете за Температура. Новият албум е много свеж. Той току-що се появи в края на годината. Исках да дам шанса на всички слушатели да си изберат любима песен от албума. Песента Първа резерва носи името на новия албум, четвърти поред. Сигурен съм, че до края на март ще направя два видеоклипа едновременно, един от които ще се появи преди лятото, а другия през септември. Все още обмислям кои песни ще бъдат клипирани, но съм сигурен, че през тази година ще имам най-малко два нови клипа и наистина нямам търпение да се стигна до там, защото снимачният процес наистина ми харесва. Едино мое е един от твоите нови клипове, които нашите зрители могат да видят по Balkanica Music Television ексклузивно. Ексклузивно, да. Помня, че Balkanica Music Television беше първата телевизия, на която изпратих клипа на Едино мое и виждам, че се върти доста често. Самия клип беше реклама на новия албум Първа резерва и бях наистина развълнуван да направя тази песен през миналото лято. А нещо за видеото, то също е много атрактивно, секси, някои интересни моменти, които да споделиш с нас. Да, именно. Историята в клипа е нещо много близко до филма на Леонардо Ди Каприо. Вълкът от Уолл Стрит. Да. Използвах възможността да снимаме клипа на много познато място. Сградата е построена от моята компания и работният процес беше доста вълнуващ, защото много от хората, включени в клипа, също красивите момичета, басейна, лятото. Лошо беше обаче, че всички скачаха в басейна, докато снимахме, освен мене. Бях гримиран и облечен и не можех да се мокря, но другите прекараха супер, защото беше много горещо, а те се забавляваха в басейна. Така е в работния процес. Понякога не си в добра позиция, но все пак се налага да работиш. Все пак прекарахме чудесно. Атмосферата по време на работата беше позитивна и всички бяха в парти настроения. Това е нещо, за което аз много се радвам да виждам в моите клипове. Да, финалният резултат със сигурност е чудесен. Публиката може да го потвърди. Това е моментът, в който можем да кажем, че новият ти албум ще бъде съвсем скоро на българския пазар. Може би след около месец. Да, една от причините, заради които реших да посетя България, е новия албум, който излезе на няколко музикални пазара на Балканите. Наистина исках да го издам и в България, защото във Фейсбук, в социалните мрежи има много български фенове и през моята кариера до сега не съм идвал достатъчно често тук, за да презентирам и промотирам новите си песни с местните медии и телевизиите. Повод са и концертите, които планирам в България. Реших да направя усилия и да дойда директно на място, за да представя албума, както и най-накрая
накрая да го издам тук, за да могат хората, които обичат моята музика, които са ми фенове и живеят тук, да имат шанса да си го купят, да слушат песните и да дойдат на концертите, които планирам. Именно за това съм много развълнуван. Бил ли си в София, в България и друг път? За втори път ми е. Първият път отново гостувах на вашата телевизия. Мисля, че беше преди 7 години, ако помня точно. Самото начало. Да, точно в началото. Бях доста по-млад тогава, имах само един албум. Експресно, дуета ми с Инди тък му беше излязъл, това беше и причината да посетя София и България. След това мина много време, през което не съм идвал тук и съм щастлив, че този път след всички тези години имам възможността да говоря отново с вас, както и да промотирам моите нови песни, да осъществя срещи, свързани с новите ми участия и всичко останало, което съм замислил тук. Със сигурност Експресно е много голям хит и до сега, чудесна песен. Планираш ли някой проект с някой от българските изпълнители? Имаш ли нещо предвид? Бях голям късметлия с Експресно, дуета с Инди. Дори след 6-7 години тази песен е много популярна на моето участие, концерти, върти се навсякъде. Това е знак, че съм направил интересна песен, което не се случва често. Обикновено хитовете излизат, издържат по година и хората просто забравят за тях. Надявам се на нов интересен дует с някоя българска певица. Преди всичко за мен е важно да намеря добра и качествена песен и, разбира се, да открия българска певица, която да е заинтересована да запише дует с мен. Това е нещо, което планирам и се надявам да се реализира в бъдещето. Сега нека те попитам и някои по-лични неща. Ха, очаквах нещо такова. За приятелка, гадже, някое по-специално момиче за теб? Нямам приятелка за момента. Затова внимавайте, той е свободен. Да, свободен съм, елате, хванете ме. Нямам гадже в момента, защото прецених, че този период от живота ми ще бъде посветен на моята работа, на моя нов албум, промотирането на песните ми, концертите ми, турнетата из бившо Ю, дори в България. Напълно фокусиран съм върху бизнес живота ми. Личният ми живот е оставен на страна. Това е моя фокус. Докато някой е наистина много качествено момиче не се появи в моя живот, не мисля да прекарам времето си в безсмислени връзки. Наистина се надявам да намеря правилния човек за мен. Трябва много да внимаваш, защото ще започнат да те атакуват. Да, но не се страхувам, защото няма да се защитавам много. Хубаво е да получавам мнения за себе си от жените. Обичам да комуникирам с феновете си. Обикновено съм много активен в социалните мрежи. Това е много добър начин да общуваш с почитателите си, когато искат да те попитат нещо, когато искат да кажат здравей. Отговаряш им и това наистина означава много за тях. Не се ли притесняваш толкова много хора да нахлуват в личното ти пространство, защото някои звезди много се притесняват от това? Много пази личния си живот. Публикувам единствено нещата, които искам да са публични. Всичко лично, което смятам за лично пространство, моите приятели, семейство, моя любовен живот, всичко извън интернет. Публикувам нещата за пред хора, които искам да се знаят. Затова, ако искате да видите нови горещи снимки на Боян Биелич от Куба, аз вече ги видях в Инстаграм и Фейсбук, можете да го направите сега. Скоро имаш рожден ден, това е една много хубава дата за теб. Ставаш на 20, нека кажем 20. Да, нека кажем 20 и да се придържаме към тази версия. Планираш ли някакво голямо парти или нещо подобно, а може би подарък от теб за теб? От мен за мен не правя така. За щастие или нещастие, не знам кое от двете е на 8 март и обикновено съм на работа. Имам концерти точно на рождения ми ден и това е много специална възможност да празнувам докато пея и забавлявам хората. Самия аз се забавлявам на този ден. По принцип правя и малки частни партита с приятелите ми още предния ден или следващия ден. Но на самия ден работя. Не очаквам никакви подаръци, просто очаквам забавление и хора, които идват на моите изяви, за да купонясват и да са щастливи с мен на моя специален ден. Надявам се тази година изживяването за теб да е уникално. Ти си доста уникална личност. Диплома по финансов менеджмент, оперно пеене и форхенд, и бекхенд. Можеш ли да ми покажеш нещо с форхенда и бекхенда? Май не си заинтересован от моята диплома по финанси. Тенисът е по-добре. Би ли дошъл с мен? Да ти покажа някои движения? Защо не? Имаме изненада за теб днес с подходящо облекло си и мисля, че е окей. Да, няма да се потя много обаче. Ще играем сквош. Пробвал ли си до сега? Не, сквош никога, но би трябвало да е близко до тениса. Това е треньорът, но по-добре ти да бъдеш мой треньор. Добре, ще те науча. Леве руци, виски следом, у десне твоја халјина. Нравите се.
сми се не излази из стана. Халина ми сгужвана. Неки рекли би да е порнография, ма нека нам се деси док смо млади ти и ја. Дај да радимо без пари несвесно, а ујутру свако својој кући експресно. Експресно. Благодаря ти, беше много забавно. Как се чувстваш ти? Беше невероятно, защото не съм държал ракета поне няколко години. Нямах възможност да играя тенис или сквош. Много е забавно. Благодаря ви за това изживяване. Какво искаш да кажеш на всички твои балкански фенове от ефира на Balkanica Music Television? Искам да изпратя на всички голяма, голяма целувка. Гледайте Balkanica Music Television, слушайте хубавите песни от Балканите и разбира се, вижте новия ми албум Първа резерва. Надявам се, че ще ви хареса и се надявам да се видим скоро. Ще поддържаме връзка, чакаме те и следващият път в София. Обещавам, че ще бъда подготвена за следващата битка. За преиграване? Окей, имаме сделка. Приятели, сега дойде момента Ангел да изтегли три късметлийски имена. Това сте вие, които отговорихте на та седмичният ни въпрос, а именно... Именно те, които ми платиха на мене, за да ги изтегля. Така... Това е пълна лъжа, драги зрители. Въпросът ни тази седмица беше, кое от трите парчета е на Зафири Смелас? Верният отговор на въпросът ни тази седмица е отговор С. Мифигия споте. Сега Ангел ще изтегли три от вас, които сте отговорили вярно. Искам само да ги намеря, защото тук, защото всичко е платено. И другия път ми давайте повече пари, за да ви избирам. Я го виж ти. Базикам се, етапът. Я го виж ти. Да, за да няма... Само аз ще държа спокойно. Ето да не мисля, че лъжим. Ако искате, да. Мога ги пръсне. Ето въобще не виждам какво вада. Ето едното ми се е закачило даже. Сега... Но си те намери само. Илиана Йорданова Борисова. Ето моето момиче, дължиш ми 1200 лева. Честито, Илиана, ти печелиш един двоен билет за концерта на Зафири Смелас и Тони Стораро. Оле, и аз трябва да отида там. Нали? Така, колко трябва да теглим? Три, още две. Значи следващия, който ще изтеглим, ми дължи 2000 лева. Така, и то е... Евгений Иванов Рашев. Точно така. 2000 лева, моето момче, печелиш и ти билет, защото той ще е на първо място този билет. Евгений, знаеш ми почтата, Фейсбук. Солено ще ти излезе тази печалба. Да не фръкнат, после да не... А, да, трябва да си ги запазим. И последния, който теглим е 6 от 49. Ти това още не ми... Да. Сега го усетиш. Следващия, който печели тук е... Страхила, много яко име имаш. Тилкова Гоцева. Браво, моето момиче. Ти ще държи твоето име, ще ми даде само 250 лева. Не е проблем. Момичета. Момичета, здравейте. Здравейте. Искате ли да ви дадем мартенички? Заповядайте. Честит 1 март. Честит 1 март. Много здраве, късмет, любов. Така. И на вас. А каква музика слушаш, моето момиче? Не. Каква музика слушаш? Само мене, нали? Ми... Не, кажи си ми. Не знам също. Добре, кой искаш да поздравим? Някои твои близки, роднини? Ефира. Да, ето, не искам да поздравим. Ела, нея! Ела тука! Нея! Веднага, ела, не се при...
Оператора, ела. Не, ела, аз ще ти подаря една Мартин. Ама не, аз ще гона. Аз ще хвана. Няма да ми бегаш. Гледай сега, Личо. Ама как не, не искам. Моля, ама аз няма да остана на мира. Разбираш? Чакай сега, спри са. Не, тя иска те поздрави. Моля ти се, няма да те остана. Седни. Така. Виж сега. Личо, ти сва... гледай откъде си сваля мартиницата от ухото, защото тя е на мода. А, тя е на... Тя тук е закачена. Виж си я свалям, честит 1 март. Защо така бягаш, бе? Какво стана? Я призрак нещо, че бе. А, не бягаш. Дай да я честит 1 март. Мерси. Да си жива и здрава. Много мерси. Късмет, любов. А, други работи ти пожелавам, ама не в ефира да ги казваме. А, искаш ли някой да поздравиш от нашия ефир на Фен ТВ? Не, ама ти си нея номер 2. Не, е едно и нея 2. Колежката ми да ви пита там как нещо. Как се казвате първо, ми кажете? Нели. А ти? Бренди. Бренди? По-хубаво, красиво име. Значи за тези две готини мацки ще пуснем веднага едно поздрав, че само след малко. Разбира се, живее ми се, много ми се живее. Ето тя веднага пее. Да, живее ми се. Да, живее ли ми се? Да. Къде ми се живее, момичета? На Бахамите, на... България. Не знам точно. Браво, бе, важно си живееме. Да. Какво да става? Друг да поздравиш? Ами, сестра. Гадже. Сестра ми, не, гадже не. Тя няма гаджета, тя от модерните. Сестра ми и Гери. Добре, поздрав за сестра ми и Гери. За най-готините дами по Фен ТВ. Живей ми се, и на мен ми се живее. Живей ми се, много ми се живее. Живей ми се, и на мен ми се живее. Пари, коли, жени, всичко! Значи момичетата не могат. Виждаш ли, на нощно време не ти бягат, а през деня нещо много се плашат от тебе. Видят на Свето и нещо им става. Виждат, че си по-хубав на дневна светлина, отколкото вечер. Събудих се, добре ми е. Студът ти подейства малко тонизиращо, нали? Аз викаме, тук надолу има много хора в живота. Искаш и много Мартин си взела да ходим, си дадеме и стеглихме печелившите, вземи си ги. Сега, така, защото после няма да мога да ги намеря. Ето това са тримата печеливши, слагам си ги в джоба. Добър ден! Понеже 1 март правиме, да ви честитиме 1 март, да ви сложим една мартеничка, да носите колега, се... бъдете жив и здрав! Ама и вие да сте жива и здрава! Ама една снимка, една такова да сложиме! Еми, жената просто не иска да се снима. Млади колега явно е, тя била на времето. Разпознаваме да. И така. Еми, късмет, сега какво да прави? Отиваме надолу. Много хитро се отърва от висока. Е, сега пак ли ще ми слагаш? Да имаш висока. Боже, боже, боже. И после пак ще си я махнеш, пак ще подариш. Ама хората ще ме мислят за лута надолу. Добре ден, ние сега седим тук пред училището, никакви ученици, никакви 5 лева. Ама чакай, бе, момиче. Днеска сме 1 март, събота, бе. Къде ме изведахте, вие, какви ученици? Излагаме се като кифли тук, бе. Измръзна, гледай ръцете ми, сини станах оператора, да ги ви гледай сини. Не съм спал от участие. Веднага идвам интервюта и чакаме тук сигурно 20 минути ученици, то 1 март, събота, човек. Виж за какво става. Е, добре, че се сетихме след половин час от дуване. Майко, майко, отиваме някъде на топлица. Ако го кажа на някой, направо ще се спука да ми се смее. Направо не знам. На 15 февруари беше Международния ден на децата с онкологични заболявания. В известна игрална зала в столичен мол се състоя премиерното представяне на песента и клипа «Щом си с мен». Поли Генова, Вики Терзийска и Дичо посветиха общото си парче на децата болни от рак. Целта на мероприятието беше набирането на средства за изграждането на единствения у нас Национален възстановителен център за деца с онкозаболявания. Тестът за самота изкара го отлично и нищо лично сега. На 19 февруари младата изпълнителка на Ара Ванеса роди момче. Малкият Никола се е родил 3 кг и цели 51 см. Поздравления и най-добри пожелания от целия екип на Фен ТВ. Печелиш един въпрос от мен. Дали на колене е викала пред теб, обичам те. Днес
днес на 1 март, звездата на Ара Алисия, освен Баба Марта, празнува и рожден ден. Желаем им много творческо вдъхновение и щастливи лични мигове. Имаш ли си вече едно на ум? Тази вечер можем ли да пигнем шум? Едни млади момичета, честита баба Марта момичета, 1 март днеска, да ви дадем една мартеница, моята колежка, ето тук, да ви закачиме. Аз съм асистентката на Ангел. Така. Честита баба, честита Марта. Баба Марта. Вие знаете ли каква е символиката на бялото и черното? А, бялото и черното. На бялото, бялото и червеното. Знаете ли? Каква е символиката за 1 март? Здраве и за... И? И за... За здраве, за щастие, за късмет, за любов. За любов. Ами, искате ли да поздравите някой от нашия ефир на Фен ТВ? Искаме да поздравя всички приятели. И всички приятели, семейство и... Гаджета. Да, да, и гаджета, да. А, и гаджета ли? Да. Се казва гаджето. Ами, вече не ми е гадже. Гаджета вече не ми е гадже. Браво, бе, браво. Да си носите мартиниците, защото са от мен, Личо. Да, аз не съм ги... Важно, че тя ми ги е дала да ви ги подаря за здраве. И приятно ядене на сладолед в този студен ден. Уф, я сладолед, да си хапна. Оператора, да си хапна. Ей, май, днеска бех на диета, не трябваше да ям такова. Ле, ле, аз съм уни. То сладолед не го фърли. Запази го. Ако мина на всека я хапна малко, сега няма проблем. Ще се наеде. Благодаря ви, момичета. Чао и лек. Чао. Гледай какво става. Сладолед, че така мина. Да. Хапче, така сладолед, че нещо, пици, това, това, глупости, мога се наям. Ето тук е една жена, си купува мартеничка. Здравейте. Каква мартеничка си избрахте да си купите? Ами... Защо решихте? Тя е с някакво късмет, че виждам. Да. Вътре сигурно късмета е за любов, ами за щастие. Не, тя е за майка ми, така че... За майка ви. Да. Поздравете майка си от ефира на Фен ТВ. Добре. Какво ще ти пожелаете? Ами да е жива и здрава и все така усмихната. Как се казва тя? Ваца. Поздрави за мама Ваца. Честит 1 март. Мерси. Мерси, чао, чао. Така, да питаме, дай да питаме сега тук. Някой, който продава мартеници. Да, какво да питаме? Какво знае нещо повече? Какви мартенички най-много се купуват? Отделно. Питаме, хайде. Добър ден, честита баба Марта. Защо се пазите така? Да не ви е страх от мене? Да не съм страшен от камерата, сега глупости. Искам да ми кажете какви мартеници се купуват повече този март. Ами, значи аз много съм пресна, от днеска съм на сергията и нямам толкова впечатление, но гледам, че повечето... Гривнички. Гривнички. Като тая моята тука. По-хубави са моите. Така ли? Да. Тя колежката ми е подарила за здраве и късмет. Това е най-важното. Така е. А вие така като по-голяма жена по... Благодаря. От нас. Знаете ли символиката на бялото и червеното? Какво носи мартеницата? Здраве, червеното, бялото какво носи? Щастие, може. Щастие и здраве. Да. Това да знам. Бихте ли поздравили някой от близък ваш от нашия ефир на Фен ТВ? Фен ТВ? Ми, Фен ТВ, разбира се. Ами да, поздравява си най-напред внучката, ще си поздравя. Тя нас ни слуша, нали? Само Фен ТВ. Абсолютно. Най-големи. И всички вкъщи. Всички. Да са живи и здрави. И честита баба Марта и на вас. И на вас, мерси. Кога ще се видим? Ще се видиме. И да продадете всички мартеници. Колежки, що не вземе да подържиш този микрофон? Ще го подържа, айде колега, ще го подържа. Ей, колко мартеници. Ние сме на мартенския пазар направо. Да, ние сме тук, да. Я оператора. Точно. Да подарим малко още мартеници. Това момчен се мали. Хайде, да, хайде. Точно така. Здравей. На кой пишеш ти да видим сега? Я да видим сега, на гаджето. На гаджето ли пишеш? Ей, разбори. А? Какво става? Еми, добре. Да ти подарим една мартеничка? Знам, ти продават, ти продаваш, обаче аз пък подарявам. А, много ти благодаря. Честит 1 март, да си жив и здрав, за смян, нали? Весел и влюбен. Да, те прекъсвам. Между другото, нали, Слави Трифонов е продавал мартеници, па сега Слави Трифонов къв човек. Така че може и момчето така. Дай Боже, дай Боже. Да, гледам от него. От него гледаш. Да. Браво, ева. Какви мартенички най-много се купуват? Еми, най-много
Детските мартенички. Детски. Детски мартенички. Такива купуват ли се гриви? Най-много, най-много. Ти си взел най-готовата мартеничка. А, тя ме е подарък от моята колежка. Си я държа тук. Някой да поздравиш от ефира на Фен ТВ. Гадже, близки... Нямам гадже, аз с гаджета не се занимавам. Дай да ти намерим, виж каква хубава колежка имам. А, да. Метапа се, поздрави някой. Момичета, това момче е свободно, знаете къде да го намерите. Да, при мартеничките, заповядайте. Да, ще закарам. Свободно е. Пожелай си нещо от ефира на Фен ТВ. Пожелавам на всички много здраве. И честит първи март. Късмет любов. Коя песен на Ангел те кефи най-много? Много са всичките ме кефат. Например? Живее ми се! Живее ми се. Къде ти се живее? На Плиска, тук ми е най-добре. На Плиска. Тук ми е най-добре. Ами много парички да изкараш тогава. Да, всички мартеници да продадеш. И да гледаш Фен ТВ. И зад кулисите. Сега ще вземем интервю на едни други хора. Да. Само автограф ли трябва да дадеме? Да дадем автограф. Един автограф от вас за моята дъщеря, че само за вас говори и не може да спи. Ще дадеме автограф. И мартенички ще ви дадеме. Дайте, ако искате, ние ще ви дадеме. Ти сега ти имаш от едната страна, ама бивали ми ще от другата страна, виж сърчици. Ето, колешки, подържи малко тук, да ми дадеш. А, така. Оригинални са те от Швейцария. Оригинални, пълни вата. От Швейцария са. Фред. Гледате ли Фен ТВ? Гледаме, ни само Фен ТВ гледаме, друго не гледаме. Другите са музикални инвалиди. А, така. Слушате Ангел? Ами той е слушаме колега, Ангел. Той а, така. Да. Слушаме го. Аз това поисках, нали, такова. Снимайте ме дъщеря ми да ме види за снимка. Ето, дъщеря да ви тук. Казва дъщерята. Наска. Наска от Хасково се казва. Поздрави за Наска. Специално и от мене, и от майка ти, и от всички. И от бащата, и от лелята, и от чичото, и от всички. Коя песен ще я поздравиме? С твоята песен. Живее ми се. Живее ми се, да. Да, на нея е много и се живее, малко е малка, но тя ще порасне. Тя ще почне да живеете първо. Ето и човека и той пе от там. Живее ми. Баща е. А, на и на него му съживее на дъщеря му. Да, да, да. Всички ни съживее. Да. Какви мартеници? Като дадеме мартеничките, тогава ще поживееме. Мартеници много се купуват. Лове, любов, любов, любов. Значи трябва тази година повече любов. Повече любов, само любов, да, и нищо браво, друго. Браво. Да сме живи и здрави. Много парички да изкарате, всички мартеници да продадете и гледайте Фен ТВ. Да, да, да. Гледаме Ангел. Да. Къде давам автограф сега? Къде, на кое? Моите книжарници, ако искаш, давай, почвай. Книжарници? Чакай, стой! Стой! Айде, ни химикал! Виж какво побърка народа! Побърка народа! На колко години е дъщерята, викаш? 16. А, тя си е мома вече за женене, 16 години. Малка била. Готина е, нали? Дайте ни химикал, маркер, химикал. Дайте, бе, дайте ни химикал, бе. Химикал. Чакайте да... А, ти ще изкараш, разбира се. Стой. Днес как се отключи. Добре съм. Да помагам. Чай да не видят пачките. Да, шка, да. Аз тук рева казвам, няма. Така. Има ли? Давай сега специално. Така. Ето, за кой специално? За нас е тук. Това е тук лъскаво, значи тук. Няма да ми иска да ме види много по телевизора в този вид, ама няма нищо сега. Фен ТВ. Ето, малко и не, Насето, малко. Насето ще е много щастлива. Еми, няма проблем. Аз викам, снимаш ли? Успех на Ангел! Мерси. Аз викам да приключим предаването до тук. Аз викам да си ходиме, да си ходим, да обядваме, да топлиме, да защото замръзнахме. Ще изпием едно топло кафенце. Ето, хората казват, че ще им липсваме да не си ходим, ама трябва всичко си има своя освен край. Освен да вземем да продаваме и ние мартеници тук с тебе. До година, между другото, може мисля да говоря с моят музикален продуцент. Всичко ще продадем. При мене за реклама, трябва ги разбия. Двамата, ако сте тук при мене. Край, нали? Край, ще ходим да живеем. Мисля до година да направим с тебе една сергийка, да говоря с моят продуцент и така, едни скромните 100-200 хиляди евро, милиона да изкараме. Ще изкараме, Еми, това беше всичко от нас. До година се връщаме отново. Много целувки, обичайте се, правете любов, а не война, пожелание на най-хубавата водеща на Фен ТВ. И на най-готиния певец. Мерси, чао! Тази седмица въпросът ни към вас е: довършете заглавието на хитът на Тони Стораро. Ти не си родена за...
А. Пари. Б. Жени. С. Сълзи. Аз знам, че вече сте се сетили за верния отговор, затова побързайте и ни го напишете в страницата ни www.fantv.bg и ще спечелите 3 двойни билета за концерта на Зафирис Мелас и Тони Стораро на 29 март. Очакваме ви! Така се разделяме. Това беше всичко от нас за днес. Гледайте ни следващия път в събота 13:30 часа и запомнете, че най-интересното е зад кулисите.